Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Силно небесно, утешително души, истината, колкото си на всяка човек, повече проща, богата подава на живота. Дойде си сред нас и почти всяка скръвота, спаси пъги нашите души. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, поминай нас, святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, поминай нас, святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, поминай нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, владыко, прости беззаконие наше. Святи, позади и исцели немощи наши, именем Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесах, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, и яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим, и не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Защото Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Аминь. Спаси, Господи, Твоите люди, благослови достоянието си, като дърваш на православния български народ, победи на враговете запазваш, с кръста си Твоя, слава на Отца и Сина и Светия Дух. Христе Боже, който доброволно си издигнал на кръста, даруй щедростта си на семеното едно общество, за радост си от православния български народ. И му дай победа над враговете, като Твоята помощ, му да оръжи и да мири знамени, победено се сега и винаги во веки веков. Аминь. Благодата на Богородица, която се гибне и поздравяща застъпница, не отхвърли нашите молитви, утвърди православния български народ, му дай небето победа, защото геничка благословена си родива Бога. Милуй нас, Боже, по великата си милост, молим се, че ни помилуй. Господи, Още се помилуй, молим за Господи, нашия помилуй, български Господи, народ и за Господи, Твой помилуй. съдовод. Още се молим за Господи, всички помилуй, граждани, Господи, обидно помилуй, български, Господи, български. помилуй. Още се молим за всички Господи, братя, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Аминь. Именем Господне благослови, Отче. Слава на светата, единосъщна и тройствена разделена Троица, сега и винаги во веки веков. Аминь. Слава във висините Богу, на земята мир бъде се благоволение. Слава вещи Богу, на земята човек се благоволение. Слава във висините Богу, на земята мир. Между човецко благоволение, Господи. Отвори уста, видя ми и устата ми ще отсвет пълна Тебе, Господи. Устне мои отвержи и уста моя возвестят от Твою, Господи, колкото умножи враговете. Мнозина представи против мене, мнозина казват за душата ми, за него спасение на Бога. Но Ти, Господи, си щит пред мене, моя слава и Ти въздигаш главата ми. С гласа си викам към Господи, Той ме чува от светата си, на спряя става. Защото Господи не се гледа, няма да се оплашва през всеки хиляди, като се обложи, като Господи, си Боже мой. Защото ми удрих в лицето всички мои врагове, от Господа е спасение върху Твоя народ. Е Твоето благословение, Господи, Твоя спасение ми замечава. Погледа се на мен, защото Твоята стъжа седите в мен. И Твоята ръка държи върху ми, няма това место, платна на Твоя гнев. Няма вера в моите косък, вековете ми. Защото беззаконие да не пречи главата ми. Като тежко време следи с на моите раме пред судите ми. Аз се прегървайки съвсем, се наведа цялата ми вода речен, защото чрез пътя ми се цели възпарение и няма здраво място в плътта ми изнемощях и извън него съм се прошен. Викам от томаките на сърцето си, Господи, пред Тебе са всичките ми желания. И моята въздишка не скрита от Тебе, сърцето ми трепери. Моите сили не пуснете светлината на очите ми, моите приятели. И моите искрени стъпи към браните ми. И ближните ми стоят надалече, като търсят душата ми, турят мрежи, които ми желаят зло. За моето загиване всеки ден, Господи, аз пък като глух не чувам и съм като ням, който ми отваря устата си. И станах като човек, който ми чува няма устата си отговор. Защото на Тебе, Господи, се уповам. Ти ще чуеш, Господи Боже мой, и аз рекох да не възтържествуват над мен моите врагове. Когато се колебая ногата ми, те се големеят над мене, близко съм да падна с крака ми, винаги пред мене беззаконието се съзнава. Се крушавам заради греха си, моите врагове живеят и крепнат. И уния, които ме ненавиждат без вина, се умножават и които ми връщат зло за добро, връждат против мене, за да следвам доброто, не доставя, Господи Боже мой. Не се отдалечавай от мене,
Побързай ми на помощ, Господи, Спасителю мой. Бог ли ти си Бог, мой Тебе търси от ранни зори, за Тебе жалува душата ми, за Тебе чест платани земя, пусти и сърпна без вода, за да видя Твоята сила и Твоята слава, както те видях в светилището. Защото Твоята милост е по-добра от живота, устата ми ще Те възпаля, тъй ще Те благославям в живота си, в Твое име ще дигна ръцете си, като с тлъстина и с дървен масло се насища душата ми, с радостен глас Те възхвалят устата ми, когато си спомня за Тебе на леглото си. Размислям за Тебе през нощите страшно, защото Ти си моя помощ и под сянката на Твоето криле ще се радвам. Към Тебе се привързва душата на Твоята десница ме поддържа, а оние, които търсят да погубят душата ми, ще слязат в земята преизходня, ще бъдат поразени със силата на меча, ще станат плячета на лисиците, а царят ще се зарадва в Бога. Ще бъде разхвален всеки, който се клони в него, защото ще затворят устата му и говорят неправда, размислям за Тебе през нощите стражи. Защото Ти си моя помощ и под сянката на Твоето криле ще се радвам, към Тебе се прибързва душата ми, Твоята десница ме поддържа. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно и по веки векова. Амин. Алелуя, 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 слава Тебе Боже, алелуя, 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 слава Тебе Боже. Алелуя, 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 слава Тебе Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно и по веки векова. Амин. Господи, Боже, моето спасение. Ден и нощ викам пред Тебе да възлезе пред Твоето лице молитвата ми, да клони ухото си към молбата ми, защото душата ми се наситена за щастие и живота ми се приближда до преизподнята. Аз се сравнявах с ония, които слизат от гроб. Станах като човек без сила, хвърлен между мъртвите, като убитите, които лежат в гроба, за които Ти вече се не спомниш, които са отблъснати от Твоята ръка. Ти ме тури в подземен ров, в мрак, в бездна. Натегли върху ми Твоите радости с всички тези вълни, Ти ме порази, отдалечи от мен моите познати. Направи ме отвратителен за тях. Затворен съм и не мога да изляза. Околото ми се умори от тега, цял ден виках към Тебе, Господи. Протягах ръце към Тебе, манат мъртви ще направиш чудо, нема мъртвите ще станат. И ще те славят в гроба, ще бъде проповядана Твоята милост и Твоята истина мястото на тлението. Нима в темата ще познаем Твоите чудеса в земята на забравата, Твоята правда, нас викам към Тебе, Господи. Сутрин рано молитвата ми да изпреваря. Защо, Господи, отблъскваш душата ми, криеш лицето си от мен? Аз съм нещастен, да не си топяно след Твоите ужаси изнемогвам. Над мен се пренесе Твоите явства, Твоите заплахи ме спомниха. Всеки ден ме окръжават като вода, всички знаем от същото, отдалечи от мене приятели, близки и моите познати се не обичат, Господи Боже, на моето спасение. Ден и нощ ще викам пред Тебе, да влезе пред Твоето лице молитвата ми, наклони ухото си към молбата ми, благослави душа моя Господа. И цялата моя вътрешност за благослава Неговото свято име, благослави душа моя Господа. И не забрави ни едно от Неговите благодеяния. Той прочитава всички Твои беззакония и цели, всички Твои да си избрави гроб Твой живот от начало, с милост и щедрости, да си ще с блага Твоето желание, подновя се като наляво Твоята младост, Господ, дава правда и съд на всички години. Той показа своите пътища Моисею. На израелите синове своите дела ще да милостив Господ, дълго търпелив, много милостив, той не се гневи до края, нито се вечно съди, той не стори според нашите беззакония, не ни раздаде според нашите грехове, защото колкото е високо небето над земята, толкова е велика милостта на Господа към ние, които се боят от Него, колкото е далече изток от запад, толкова отдалече от пътя с нашите беззакония. Както баща милува синовете и Господ милува ние, които му се боят, защото той знае нашия състав, помощи ние сме празника на човека си като древа, като полски свят. Да е цветли той, понесе над него, вярва в него, и мястото му вече му не познава, а милостта на Господа е от века и до века към ние, които му се боят. И правдата му върху синовете на синовете, които пазят съвета му, помнят заповедите му, за да ги изпълняват. Господ е поставил своя престол на небесата и царството му всичко вълнава. Благославите Господа, всички негови ангели, които изпълнявате крепки поседи, които изпълнявате Неговата дума, като слушате гласа на Словото му, благославите Господа, всички Негови воинства, Негови служители, които изпълнявате волята му, благославите Господа, всички Негови дела, всички места на Неговото владичество, благослави душа моя Господа. Господи, чуй молитвата ми, послушай молитвата ми по Твоята истина, чуй ме по Твоята правда и не влизи в сърце с Твоя радост, защото Тебе няма се оправдани дори на живите. Кръгът преследва душата ми, натъпка земята, живота ми, принуди ме да живея в тъма, като отдавна умрелите. И отпадна в мене, докато ми умят мене сърцето ми. Спомня си за стародавните дни, разрешено за всички Твои дела, разсъждавам за делата на Твоите ръце. Простирам към Тебе ръце, душата ми към Тебе, душата, за да чуй ме по-скоро, Господи. Духът ми изнемогва. Не скривай лицето си от мене, за да си неуподобен уния, които слизат в гроб. Дай ми да чуя на Твоята милост, защото на Тебе се оповавам, Господи. Души ми, Господи, път, по който да вървя, защото към Тебе възнасям душата си. Избави ме, Господи, от моите врагове, към Тебе прибягвам. Научи ме да
Твоето, защото Ти си мой Бог. Твоят благ дух да ме води в земята на правдата, заради Твоето име, Господи, оживи ме, заради Твоята правда, избави от напаст душата ми. И във Твоята милост, Ти ви враговете ми погуби всички, които гнетеват душата ми, защото аз съм Твой раб, чуй ме, Господи. По Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб. Твой благ дух да ме води в земята на правдата, слава Отцу и Сина и Святому Духу и низи Христе во веки веков. Амин. Алелуя. Алелуя, алелуя, слава Тебе, Боже. Алелуя, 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 слава Тебе, Боже. Алелуя, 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 слава Тебе, Боже. Ти си нашето упование, Господи, слава Тебе. Миром Господу помолим се, осъществени спасение душ наши, Господу помолим се. Мири се, помири, благостояни се Ти, Божи църкве, и съединени се, Господу помолим се. Святия храме се, сиро благоговение, страху Божи, ходячим от Господу помолим се. Святейшица нашим Данииле, митрополите Софийския патриарх се българстен, честен презвитерстве во Христе, дякон со се хрещи люди, Господу помолим се. Господите са на Отца, о Богочестие, православен български народи, преслови го войске, Господу помолим се. Благословите покорите под нозе, всякого врага и супостата, Господу помолим се. Граде се, всяко града стране и веруващи вощикни, Господу помолим се. О Богорастворени, въздухов, озубени, подълземник и временник, мирни, Господу помолим се. Плавающих, путешествующих, недугущих, стражущих, пленених и спасений, Господу помолим се. Господите се нам, от всякая скорби, гнева, беди и нужди, Господу помолим се. Заступи, спаси, помилуй, съхрани нас, Боже, Твою благодатию. Пресвятую, пречисто, преблагословенную, славну и владичну нашу Богородицу, Пресвятеву Марию, со всеми святыми, души, сами себе и други, вечно наш Христос Бог предадим. Тебе, Господи. Бог и Господ ни се яви, благословен е идещият в името Господне. Бог Господ, глас четвърти. Изповедайте се, Господи, ви яко благ, и яко век милост Его. Бог Господ яви се нам, благословен гради во имя Господне. Обешепчу бидошам я именем Господним, противлявся им. Бог Господ яви се нам, благословен гради во имя Господне. Не умножи в воду и повем дела Господня. Бог Господ яви се нам, благословен гради во имя Господне. Камене Боже, не брегоша зижущи, се извукла во угла от Господа вист се, и е стивен по очи се наши. Бог Господ яви се нам, благословен гради во имя Господне. Мученик Твой, Господи, Артемий, во страдании своем венец приятен пленни от Тебе, Бога нашего, имеем крепост Твою, мучителе и изложи, сокруши демонов немощния дерзости, Того молитва ми спаси души наша. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Воспитавшися во храме во святая святи, одеяни верою и премудростию и безмерним детством, архистратик Гавриил принесе с тебе се целование, и еже радуйся, благословенная, радуйся, препрославенная, Господ с тобою. Паки, миром Господа помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твой
Твою благодатию. Господи, Пресвятую, пречистую, помилуй. преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу, Пресвятую Марию, со всеми Святая святыми Богородица, спаси помилуйте нас. сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твое держава и Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа Ти и пресно во веки веков. Аминь. Глаз втори. Яко воли морския страшна нам я, беззаконија моја, иако корабов почине, а седи погрожајус ја со грешними многими, но во типове пристаниште покаянија наставим ја, Господи, и спаси ја. Господи, да ми јавствиот Твое, обличиш мене, ниже гневом Твоим накажеш и мене. А се сам древо неплодно Господи, покаянија плода не творја од нjo, и посеченија Богјося, и огња онего пострашајуся, нека снима го. Теже ја молю, прежде онија беди, обрати и спаси ја. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Милосердија сушти источник, милости сподоби нас, Богородице, призри на люди согрешившија, јави јако присно силу Твою, на дјавол обвајуште, радујся вопиети, јако жуе и лопта Гавриил, бесплодни карти страхи. Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. И спаси дан Божий Твою благодатию. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу, Пресвятую Марию. Пресвятая Богородица, Со всеми святыми помилуйте сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко плачучи първи Бог и си Тебе славу силаем, Отцу и Сину и Святому Духу, нине и присно и во веки веков. Амин. Помилуй меня, рече Давид, и аз Тебе зову, согрешив, спасе моя грехи, покаяние очисти и помилуй меня. Господи, да не јаростиот Твој, обличиш и мене, ниже гневом Твоим, накажеш и мене. Помилуй меня, Боже, помилуй меня, од Твојот греху Давид плакаше ся, аз же од тема прегрешени вопиоти. Он пустено слезами омакаше, аз же капли не единија притјажа. Отчајавајуся и молю, помилуј меня, Боже, по велице милости Твое, дивен Бог, посветник своих, Бог Израилев, Тебе одевајош прво небо облаки и муште свјати од дејание, мире муки од беззаконних претрпеша и лес и до своју упраздниша, те молитвами и нас свободи од невидимаго врага, спасе и спаси нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Тебе величаем, Богородице, вопијоште, радујся, незаклонима Госпета облаче, се го носивши в недрек Твои, слава
Господа. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по новото си щедрост изглади беззаконието ми. Много пъти ме умни от моето беззаконие и очисти от моя грях, защото беззаконието се съзнава и моят грях не винаги пред мен. Пред Тебе тички се греши, лош пред Твоите очи извърши, тъй, че Ти си прав в Твоята присъда и чист съд. Ето беззаконие съм заченат, как ме роди майка ми. Ето Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми е вината. Порази ме се соби, ще бъда чист, умий ме, ще бъда побял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, ще се зарадват Господа от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззаконни сърце. Чисто създай в мене, Боже, и прави дух обнови вътре в мене. Не ме отвърли от лицето си, Светия Твой дух не отнима от мен. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите бъдещи нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение. И езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устите ми и устата ми ще възсти Твоята хвала, защото да би искал жертва. Аз бих Ти дал, но към съжаление да благоволиш. Жертва, Бога и дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено. Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените Иерусалимски, тогава ще бъдат угодни жертви на правдата, възложение и съжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат певци. Подвигом мучениче добри, яко подвизация и светлия венци приим, свето предстоиши просвещаем по причастие от невеществено те молим Те, просвети нас, молитвами Твоим, свети мучениче, Артемий, моли Бога у нас, светли Твой мучениче празник вся, созва радост, но на трапеза днес предложи страдания Твои, борение, мужество и противление, и мже, насищаш се верою Тя и любовью облажаем. Свети, велико мучениче, Артемий, моли Бога у нас, умер в плена на кресте предложение, недомислен на го плотил, поразумел е си Господа, жизни виновника, волною возлюбил е си мертвост и уже о страдании, тем безсмертную славу получил е си. Пресвятая Богородица, спаси нас воплотився и с Тебе благолепно слово безплотне, пред множеством человеколюбие пречистия, страстен приближи се и безстрастен человеком източи, препрославлени Господ славно го прослави се. Свети великомучениче Артемий, моли Бога нас, мученическими, украсите си венци славни желая, и аз ли понесъл ли си и разтезание горки, болезни, божествено и благодати, свети великомучениче Артемий, моли Бога нас, не потрясе столпа Твоего сердца всемудрем, лютейшее приложение му утвърди се на разумнем камени, неподвижным, слава Отцу и Сину и Святому Духу, на древе повешено части, от всюду тързани, окружаем Твоими очи могуш Тему спасти, зирал е си достославне, или не близме във веки веков, ами воплощите потением от кровей владичце Твоих пречистих, Господ спасает человечество и множество мучеников собра. Царю веков угождания, царя беззаконного всякий совет, отразил ли си славне и истуканным не пожертвовал, того ради жертво Тебе самого принесъл еси, пожренному слово пострадав крепко, Теби чудесни, що чаеш и строи, страсти изтемняя, верно приходящи Тебе. Страстотече Артемие, моли Христа Бога, грехов оставление подати, що ж им любовью святою память Твою, слава Отцу и Сину и Святому Духу, и не пресни во веки веков. Аминь. Солнца облаче разумного, божественного света светилниче златкокованный, нескверная, неблазная, все непорочная владычице, обраченную душу мою, ослепление страстей, бесстрастия зарею просвети молюся, и оскверненное мое сердце, омий поток и умиления,
покаянија, жезне зами, и от именија ме очисти, дел ми, да љубови озаботи, Богородице присно Дево, моли Христа Бога прегрешени, оставление подати ми. Тебе Бог имею надежду раб Твой. Благочестива кој венценосна го мученика на враги победи, земше го одоление, сошедше се достојно песен и восхвалим Артемија, превелика го мученици чудес, že datelja prebogata go, молиться во Господу по всех нас, молиться во Господу по всех нас, то подвиги Твоја повлед, изглаголати, страст терпче или болезни Твоја, јаже мужески претерпел си за веру Господню и дарување, и же сподобил си, не довлеј от уста човеческа поведати, мудростью го украшен и мужеством богатство, возненавидев и достоинство привременно е волен јавил си, искреннейши моля се убо Господу о всех нас, моля се убо Господу о всех нас. В 20-тиот ден на месец октомври, понеделник сутрин, празнуваме светата памет на светиот Христов мъченик Артемий Антиохийски. По неговите молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, поклоням се Господи, кој ще превозносяще во вся веки. Тежину да погнетнатја, Вавилоне действа разделяше, Божим веление, халдеи падајуштаја, вернијаже порушајуштаја, појуштаја благословите, ся дела Господня Господа. Богородице, Матер света, песни возвеличим. Величи душа моя Господа, и возрадва се дух мой, о Боже, спасемо Те. Честнейшою херовим и славнейшою, без сравнения сердни, без истления, Божество родшою, сошною Богородицу, я величам Те. И ако презрена стирени раби своje, се возлежаме и хрони, честнейшою херовим и славнейшою, без сравнения сердни, без истления, Богослова родшою, соштою Богородицу, ја величаме. Јако сотвори невеличие силни, свято име Него и милост, Него крове родо појашки с Него. Честнейшою херовици славнейшою, без сравнения сердни, без истления, Богослова родшою, соштою Богородицу, ја величаме. Сопојдržавни се својего години истино серца, честнейшою херовим и славнейшою, без страдения сердни, без истления, Богослова родшою, соштою Богородицу, ја величаме. Изложи силниот со престол, и вознесе смирение, алчущи исполни глав, и богатящия се отпустички. Честнейшою херовим и славнейшою, без сравнения сердни, без истления, Богослова родшою, соштою Богородицу, ја величаме. Воспријат Израил тука своего, помилуй милости, јако Глагол всех наших, Аврааму и семени поддаше до века. Честнейшою херовим и славнейшою, без сравнения сердни, без истления, Богослова родшою, соштою Богородицу, ја величаме. Сотвори државу мисцију своју, расточи готја мисцију серца и честнейшою
Те се петою, Богородицо велича. Паки, миру, Господ, помолимся. Господи помилуй. Господи помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною, владичну нашу Богородицю, Пресвятую Марію, со всеми святим помилуючи царстві, вечно наш, Христу Богу предадим. На Тебе, Господи. Яко Тебе, Параце, Сыне Небесный, Тебе славу всего, Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно. Амин. Небо звездами украсили, яко Бог и Твоими ангели всю землю просветили. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Свет в сердце Твоем воссия, Артемие страсто терче, горчайшие муки претерпевшу мужественно и исцелени благодати Алеси свыше, немощнее исцелять всегда, и ныне присно и во веки веков. Амин. Свет просияви, безлетно и с Отца прежде веков, и плетонine напоследок из Тебе. Дево, прозявея спасение мира, к нему же не остави, о мире моли. На Тебе слава подобава, Господи Боже наш, и на Тебе слава отдаваме, Отец и Святия Дух, сега и всякога, и во веки веков. Амин. Слава на Тебе, който си ни показал светлината, слава вам веселите Богу и свята мир, между човеците благоволение, хвалите, благославяте, покланяйте се, славословните благодарите за великата Твоя слава, Господи, Царе Небесни и Боже Отче, Вседържител, Господи, Сини народни, и Исус и Христе, свети души, Господи Боже, днес Божи Сини на Отца, който взема върху си греха на света помилвани, Ти, който взема върху си греховете на света, прими нашата молитва, Ти, който си души отдясно на Отца помилвани, защото само Ти си свят, само Ти си Господи Исус Христос, за слава на Бога Отца и всеки ден ще те благославям, ще прославям Твоето име во веки век. Господи, вече си бил на труда, аз рекол, Господи, помилуй ме и изцели душата ми, защото се греши пред Тебе, Господи, към Тебе прибягна, учи ми да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог, защото от Тебе е извърт на живота Твоята светлина. Ще видим светлина, продължи милостта си към Тия, които Те познавам. Сподоби ни, Господи, през Твоя ден да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже, на Отците ни, хвала и прослава Тъй Ти во веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, разуми чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, сведи и просвети с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете си ни изостави, на Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Тебе слава подобава на Отец и ни Святия Дух, сега всякога и во веки веков. Амин. Исполни мудрено молитву нашу, Господи, Господи, помилуй. заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твою благодатью. Господи, помилуй. Не се во съвършено святен и безгрешно, Господа проси. Ай, Господи. Ангела миловерна, наставника, хранителя души телес нашето, Господа проси. Подавай, Господи. Прощение, оставление грехов и прегрешений нашето, Господа проси.
Бой се, че милуват и спасатели Божи наши Тебе сосилае, Отцу и Сину и Светому Духу, нині и присно и во веки веков. Амин. Втори глас, сотемникно юрти помишляя безместная, к Твоим прибегаешь, Петрот, митаря подражая, и блудницу свезившую, и блудного сына, тем же им припадают и милостиве, прежде даже не посадишь имя, пощади мя, Боже, и помилуй мя. Исполнихом се за утро милости Твоя, Господи, и возрадовахом се, и возвеселихом се, усвятни наша, возвеселихом се за дни княже смирилни, си лета княже видихом злая, и пристри на раби Твоя, и на дела Твоя, и не стави синики. Беззакония моя, презри, Господи, отдели ушеца, и сердце му те очисти красие, творя святому Твоему дому, не отрини мене от Твоего лица, безмерною имеевению милост. И буди светлост Господа Бога нашего на нас, и дела рук наших исправи на нас, и дело рук наших исправи. По Христе пострадавше даже до смерти, о страстотерци мучениci, души Бог имате на небесе, Отце Божий, и по миру всему почитай ми суд ваша мощи, священниci поклоняются, и люди все радующиеся, согласно вопием, сон честен пред Господем, смерть преподобный Его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Днес вселенная вся страст от сердца Артемия Антиохийского просвещается зарями, и Божия Церковь цвети украшаема Артемия, вопиети угодниче Христос, и представено Тебе, не престай моляся, о рабе Твои. И присно, и во веки веков. Аминь. Архангельское слово припяла еси, и херовимский престол показалась еси, и на объятых Божьих носила еси, Богородице, надежда душ наших. Благо самим Господа, и да възпяваме Твоето име Всевишний, сутрин да възвестяваме милостта и истината всяка нощ. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Христе, во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, кръщи веки наши, Господи, беззаконие наше, святи и пусти, и истини немощни наши, имене Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Христе, во веки веков. Аминь. Отче наш, иже си на небесех, свети се име Твое, да приде царствие Твое, да бъде воля Твоя, яко на небеси и на земя. Хлеб наш насущни дай нам днес и постави нам долги наши, яко и наставляем должником нашим, и не приведи
нас од лукавого. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, и нині присно и во веки веков. Амин. Твоят мъченик, Господи, Артемий. Мъченик Твой, Господи, Артемий, возградани своем венец приятне пленни от Тебе, Бога нашего, имея и го крепост Твою, мучителен изложи, сокрушили демонов немощния дерзости, того молитвами спаси души нашия. Слава Отцу и Сину и Светому Духу, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Яко всеки си творени дишanja, оспевати Тя достойно недоумеваjuще, Богородице, то не молим Тя, помилуй нас. Благословено царство Отца и Сина и Святаго Духа, нині і присно, і во веки веков. Амин. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Освящение спасение душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. От миренства, мира, благостояния, святи Божий, церкви и соединения се, Господу помолимся. Господи, помилуй. Святые храми се взема Богоповеден и страх по Божий Богящий вон, Господу помолимся. Господи, помилуй. Святейший Отец наших Данииле, митрополите Софийстве, патриарсе Българсте, честен презвитерстве во Христе, дякон со се Христе и люди, Господу помолимся. Господи, помилуй. О честиве, православне българске народе, и о Христолюбиве во воинстве, Господу помолимся. Господи, помилуй. Посумните, покорите под нози, всякого врага из постата, Господу помолимся. Господи, помилуй. Укради се, всяко здраве среде и верующие мужики, Господу помолимся. Господи, помилуй. О благословении воздуха, воздухе подоземных и временных мирных, Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, пленников, спасений, Господу помолимся. Господи, помилуй. Благословени са нам от всякой разгорбения беды и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоей благодати. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу, Пресвятую Марию, Пресвятая Богородице, спаси нас. со всеми святыми помянувшие сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предади. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Амин. Молитвами Богородици, спаси нас. Молитвами Богородици, спаси нас. Молитвами Богородици, спаси нас. Паки миру Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу, Пресвятую Марию. Пресвятая Богородице, спаси Со всеми нас. святыми помянувши сами себе и друг друга весь живот наш, Христу Богу предади. Тебе, Господи. Яко Твое державе, Твое царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Амин.
свети, дивен си, помощник ти, алелуја. Спаси, Сине Божи, освети, дивен си, помощник ти, алелуја. Слава Отцу и Сину и Светому Духу, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Единородни Сине и Слове Божи, безсмертен си, изволи спасение нашего ради, оплотити ся от Светија Богородици и присно Деви Марии, непреложно человечивица, расти се же Христе Боже, смертнiju смрт поправи, един си Светија Троици, прославляем и Отцу и Светому Духу, спаси нас. Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу, Преснодеву Марию, Пресвята Богородице, спаси со нас. всеми святыми помянувшие сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Бакичи любит Бог, и си Тебе само силаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Амин. В Твоето царство си спомни за нас, Христе Боже. Во царстве Твоем, помяни нас, Господи, егда придеш во царстве Твоем. Блажени, блажени нишки Духом, яко Теге царство небесное. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многана небесе. Мудрость прости. Придите, поклонимся и припадем ко Христу спаси, Сине Божий. Господи, дивен си Божий, и аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Мученик Твой, Господи, Артемий, пострадани своем венец прият нетленни от Тебе, Бога нашего, имея го крепост Твою, мучитель изложи, сокроши демонов немощния дерзости, Твоя молитва ми спаси души нашия. Постигнуе и безмолвное житие возлюбивши, и возлед Христа женика Твоего усердно потечи, и того благое и говоюности попезечи, крестным знамением к мисленным врагом, мужески его вооружившися, постническими подвиги, постови молитвами, мислесными каплями, ушли состей, угасила еси, душославная парастево, и небесный четот, смотрими девами предстоящих Христов, моли о нас, Божий тающий честную память Твою. Представителство христиане постигнуте, обратство под подсолен преложное, не презри грешки творени гаси, но пред Твоя
присно, Богородице, што ж ти htя. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко святе си Боже наши Тебе славу посилаем, Отцу и Сину и Святому Духу, нині и присно, и во веки веков. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Амин. Святи безсмертни, помилуй нас. Сила. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Молени се. И духови Твоему прокимен глас, четвърти ти правиш ангелите си ветрове и служителите си огнен пламък. Благославяй душу моя Господа, Господи Боже мой, Ти си дивно велик. Премудрост. Из посланието на Светия апостол Павла до Филипяни чтение. Братя, както винаги сте послушни, не само в мое присъствие, но много повече сега, когато отсъствувам. Със страх и трепет вършете вашето спасение, защото Бог е, който ви прави и да искате. Бог е, който ви прави и да действувате според благата му воля. Всичко вършете без ропот и съмнение, за да бъдете безукорни и чисти, за да бъдете непорочни, чеда Божии посред попърничев и развратен род, посред който сияете като светила в света, имайки в себе си словото на живота. За моя похвала в
Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. В оно време някой от фарисеите помолиха Исуса да яде с него. И той като влезе в къщата на фарисея, седна на трапезата. И ето една жена от града, която беше грешница, като означе той седи на трапезата в къщата на фарисея, донесе алабастрен съд с миро, и като застана отзад пред нозете му, плачейки почна да облива нозете си му в сълзи и ги изтриваше с косата си, целуваше ги и мажеше с миро. Като видя това фарисея, който го бе поканил, рече в себе си: да беше пророк, той щеше да знае коя е и каква е жената, която се допря до него, защото тя е грешница. Като се обърна към него, Исус рече: Симоне, имам нещо да ти кажа. А той отвърна: кажи, учителю. Исус рече: един заимодавец имаше двама длъжника. Единът му дължеше 500 динария, а другият 50. Но понеже нямаха с какво да заплатят, той прости и на двамата. Кажи, кой от тях повече ще го викне? Симон отговори и рече: мисля той, комуто повече прости. И той му рече: право отсъди. И като се обърна към жената, рече Симону: видиш ли тая жена? Влязах у дома ти. Вода за нозете ти ми не даде, а тая със сълзи обля нозете ми и с косата си ги изтри. Ти целувание ми не даде, а тая, откак влязах, не престана да целува нозете ми. Ти селение помаза главата ми, а тая с миро помаза нозете ми. Затова казвам ти, прощава ти се многото грехове, задето много обикна, а комуто малко се прощава, той малко обича. Не пък рече: прощават ти се греховете. И тие, които седяха с него на трапезата, почнаха да си думат: кой е той, дето грехове прощава? А той рече на жената: твоята вяра те спаси. Иди си с миро. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да речем си от цял душа, от всего помишления нашего ръце. Господи, помилвай ни. Господи, Вседържителю Божий, Те сташи, молим, сустреши, помилуй. Господи, помилвай ни. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоя, молим, сустреши, помилуй. Господи,
Соединити к свете своje соборни апостолски церкви. Господи, помилуй Спаси, ги. помилуй, заступи и сохрани их, Боже Твою благодатью. Господи, помилуй ги. Оглашени глави ваша, Господи, ви преклоните. Тебе, Господи. Дайте с нами совет пречестно великолепно име Твое Отца и Сина и Святаго Духа, ныне и пресно во веки веков. Емице оглашени, сидите, оглашени, сидите, емице оглашени, сидите, да никто от оглашени килици верни, паки, миром Господу помолися. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твою благодатью. Господи, помилуй. Премудрост, яко подобае Тебе всяка и слава, чест и поклонение, Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и пресно и во веки веков. Паки, миром Господу помолиться. Господи, Заступи, спаси, помилуй. помилуй, сохрани нас, Боже Твою Господи, благодатью. помилуй. Премудрост, яко да подержавою Твоего сега храним и Тебе славу силаем, Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и пресно во веки веков. Амин. Ние, които таинствено изобразяваме херовимите и пеем на животворящата Троица три светата песен, нека сега да забравим за всички наши житейски грижи.
Благочестивий, православний болгарський народ, правительством 6 лет Христоропе воеводство, да помилит Господь Богу царствие свое, всегда ныне и пресно во веки веков. Сердечного Отца нашего Даниила, митрополита Софийского, патриарха Болгарского, весь священнический, монашеский и диаконский чин, да помилит Господь Богу царствие свое, всегда ныне и пресно во веки веков. Божьим почившего освободителя нашего императора Александра Николаевича и сей военнопачек на поле праве соберения освобождения Отечества нашего, да помилит Господь Богу царствие свое, всегда ныне и пресно во веки веков. Божий почивший езерков наших Антима Иосифа Степана, Божий почивший патриархи Богорцев Кирилла Максима Неофита, и сей архиерей Ферек монашеский диаконский чин, да помилит Господь Богу царствие свое, всегда ныне и пресно во веки веков. К титулам приложников, дарители Богу, крестители святого храма сего, предстоятелем, священнослужителем, настоятелем святого храма сего, поющих, служащих, труждающихся в нем, вас и благочестивых православных християн, да помилит Господь Богу царствие свое, всегда ныне и пресно во веки веков. Да подеме царя славата, когато невидимо носят ангелските чинове. Яко да царя, да царя се Исполни молитву нашу, Господи.